така е историята, и наложи се командировка, да пише нещо, да имам някакъв толеранс, така да се представя добре. Момъкът П, обаче, до февруари месец има смътното подозрение, че даже няма и да се сеща, че има изпит. Като дойде март месец, хваща и ударно по нощите учи и някъде 10-15 минути в деня на самия изпит сигурно ще стане в 3 часа през нощта да чете пак. Сега, обърнете внимание, не коментирам кой как ще се представи. Коментирам само кой как ще се готви. Тоест, хората с буквичката J са супер, когато трябва да планират нещата и да ги изпълняват. Хората с буквичката П, при тях как е? J, да речем, това има така като слабост на буквичката. Ние слабост на буквичката, че като се оплескат нещата и тръгнат на някъде, дето не сме го предвидили, ние имаме проблем. Изпадаме в силен стрес. Хората с буквичката П изпадат ли в такъв силен стрес? Не! Просто защото те нямат план. Така че нямало и по да се наруши. Тоест, обърнете внимание, когато става дума за работа, която в обща линия е свързана с планиране, части от една голяма система, буквичката J е по-окей. Обаче, когато става дума за работа в постоянно непредвидени обстоятелства, непланирани и така нататък, хората с буквичката П много бързо се умяват така да действат.